Една музика е също така. Bramo Macapini, Bramo Macapini, Polivori, Чадо мой, къде се губиш? То не ден на религията тази вече. Бил съм на тренировки, бе, попе. Как така, бе, момче, може така да направиш? Хайде, ама с мен. Забравих. Забравих, коче. Обещавам. Как ще забравиш? Обещавам вече да не отсъствам. Добре, кажи на баща ти, че съм му дал една Библия да прочете. Кажи му да я върне. Добре, Хайде, чао! Чао! Bravo mi Macapini, Polivori, Gradini. Мале Петре, лека ти пръст, Петре. Майко, добър беше този човек. Мале Гинка, как си вече мой? Saranjum, Jabirjum, Saranjum, Janenichum, Yagimo Merka Jagarajum. Мале и писани, тук като минавам все пияни хора виждам. Ман от тези. То да влезе този Господ си прибере вересините. Вижте, от тук ги чувам. Мустаци. Не срам ни нищо. Адман. Здраве, бе! Здраве! Оче, на здраво, оче! Здраве, оче! На здраве! Тук приятел, бе! Ела, оче, ела! Правете вече, да, мой. Здрасти, оче! Леко, оче, Май оче! ще падне. Какво правите, че да, мой? Нали ли омръзна да пиете са? Всеки ден пиете да го е Това рано. никога! Момент, момчета. Чакай! Виждате ли кой не идва на съква, какво става? Оче! Ставайте. Стани, бе, Оче! Петре. Стани тук до нас, оче! Не, моля ви се. Това се грешава. Да ти пустиме една музика! Хубаво! Не. Момент. Аре, бе, оче! Колко градуса е? Не знам, 450 градуса. 30 без фарена. Добре, айде очи да играем, искаш ли? Или по-късничко? Чакай малко да пие, бе. Моля те, но цигани съм все пак. Прости ми, Господи, той цигани. Какво става ти? Прости ми, Господи, той